Коста, хора, аз съм Стелко Сапуна. Днеска ще играя с един мой колега. Менито! Да, той е на същата възраст като мене. От качалки сме с двамата с него. Може сме най-добри приятели. Да. И още дето имаме много еднакви работи. Да. Това не е темата за днес. Днеска ще играем Bullmaster. Двамата. Срещу... това пише Въса френд. Срещу приятели. Аз срещу съм- менито. Аз съм дърваря, защото много макев. Аз съм... Пиклето. За пиклето. За бето с пикло. Октопода. Не, тути. Да, знам какво е. Той винаги. Да, октопода. Така Така, хора. Пиклето. Много сложна игра. Не знам как ще мога да успея да играя. Ти бездомно ли ти? Да! Ти бездомно ли ти? Да! Защото... На 19 трябва да го сложа. По дяволите, какъв хедшот ми за бълмосата е майка му да е без нещо. Да, той е много сила. Тя. Казаше ме, тя шудър! Тук на 14 трябва, човек, и на 13, на 14 трябва, брат. Не, защо е? Така. 20. Не, сега ще ме убий, брат. Сега... Казаше ме, тя шудър на дърваря. Кадървара е. Но сега менето стреля! Защо ми удари стреличката, брат? Да, брат, сега ще ме беше. Ще й бъде, човек, наистина ли е? Майка! И ето, че от първия гейм. Гейм. Първата игра. Първата игра. Много псувам хора, знаете. Цели. Пиклето, ето с октопод пикло. Наречен Стелко Сапуна. Как побеждаваш, брат? Той късмета на начинаещия. В Айс, те си ръка на Лекса ще взема да им подкупя. Да, мама ми Wi-Fi. Така, хора. Ай, още една табия. 3 игри ще играе. Добре, ай 3. Аз съм... Ако имаш тиклата... Нямам я. Родинята. Димитър Бербатов има. Който е? Никой. И хора, този че му вярвам. Не знам, Димитър Бербатов. Аз съм Димитър Бербатов. То с по-ме много такив. Да. Другия път ще го взема. Окей. Сега да ще ме тяваш да. Колко ми взела, е? Колко трябва. Сега 12. Как го е са? Пак доста малко ти взехте и че не псувай така. Командори. Сега е играча в жълто. В тъшака. Прекрасен удар просто. Сега ще ме удари! Yes! Не. То спеше ма бие. Сега отново да ще ме тява шудър. Хедшота ти бих, човек! Хора, Сапуна дори не ме е пипнал. Защо? Да, но не съм то пипнала. Да. Сега ще пипна, здравата. Ще те опипам, ще обарвам, всичко ще правя. Те псува, бе. Това е клип на Стелко Сапуна, тъй че мога да правя код моя. Финиши. Сега, мисля, в тъшака лекичко. Не, аре. Аре, главата. Хедшота. Бум. Сега ще ми купуваш очи и мозък, момче. Си ме тяваш удар на дървара. И решаващата игра, хора. Скубаш се. Сетос? Да, пак ще се. Аз... че съм глупав. Той путам срещу компа. Не се махам веднага. Тук не е компютър на телефон, но так, компютър, ма се е компютър. Аз съм с Бети Михайлова. Бети? Още една от колекцията на Ники.
Как се застопори сега? Се вещяваш удар над Ники Михайлова. И момчето в жълто се измъкна. Тя става на главата си. Сега ще ми би ваксина Ники Михайлова. Сега да видим. Много да... Това ще ми даваш удар на Ники Михайлова. Shit. Oh my god. Може би... Мали. Решаващ удар. Бабчо. Бабчо! Сега Стелко запълна ще ме би. 20. Забравя колко беше. Дяволите. Не. Yes! Ти ли вижте какво стана? 24. Молата. Yes! Yes! И хората му победи все пак я в клипа. Аз му се оставих лекичко. Мега са. Хора малко му се оставих. Мега са. О, бътъфлип. О, ще направиш дърванче. Малко му се оставих, да знаете. Пак малко. Така, сега ще направим нещо на някакъв друг клип. И ме очаквай следващия клип скоро. Това беше от нас. Бях Стелко Сапуна. Аз Менито. И ще се видим, Когато те видим. чао! Па